Извинявам се за временното портфолио в Фейсбукско. Една от причините да пост на Фейсбукско, защото майка ми Валя взе да обяснява как някой ме бил записвал, тръгнала да ме заплашва с това. Аз съм си постнала селфитата, защото в социалната изолация, в която се намира в момента, такава каквато ми е, не мога да ни обясня истината за всичко, което е такова, каквото ми съответства. Тази социална шизофрения ми дойде до куша 10 години да ми се влачи портфолио, което не е мое. А иначе там много уважавам Свет Тодоров, е супер дизайнер, върха. Извинявам се за временното портфолио. Имаме работа заедно с Display Glass Technology.